Здравейте, хора! Аз съм Тидо. Днеска ще снимам в един Майнкрафт сервер, наречен Mastercraft. И ето го. За сега колко съм се развил никак, защото днеска игра. И не искам да показвам марпове. Искам да покажа новия спаун. Ето го. Remix. Хора, тук новия спаун. Сега, тук има портали. Ето тук е много хубаво, много яко. Тук натискате спин. Като натискате спин и то ви дава някаква братва. 16 диамант и без малко брата ги взема. Къде са диаманти, бе? О, 16 диаманта, хора, вижте. Ли от първия път от някой. Сега, тук. Так. Гледайте, хора, колко съм напълних. Викам, че един стак. За първи път ми са... О май гад. Тент, сериозно. Хора, за първи път ми са... Виждам... Да ми се пада 16 дъма. Направото е яко вече. Много яко. И мислех да бъда с предишния режим калво, но вече не ме кефи и просто го зафърлих буклука. Защото не ме кефеше много и таки глупости, правеше ми проблеми, не ми тръгваше в Майнкрафта и просто пуснах с нов скин, си смених премиумчето, смених скина, опа. Хора, чакайте малко, сега идвам. Тук съм, хора. Тук малко някакъв санд. И сега взема паричките. Много си лош. Тук, отивам тук и гетваме Dead Gamer. Копваме и видим. Имаме 122 лева. Сега ще се направи един дъма меч и мисля да го сайди на... Мога къде меча, бе? What the? И сега... къде меча, бе? 32 диаманта, сериозно. 32 диаманта. Къде ми меча, бе? И хора, това бях. Аз бях Тидо и довиждане, хора. Бай-бай.